Дойде време за всички вас, които сте нетърпеливи, както и аз, да видим първите гъби. Здравейте на всички! Дойде време да откъснем вече първите гъби. Това, което направихме и което не сме ви показали, е, че когато гъбите пораснаха малко, може би около 5 см, махнахме този найлон от оранжериите. Там на места има още малко. Не сме го нагънали, не сме го махали. Днес дойде време да отрежем първите гъбки. За целта сме си подготвили везна, съответно да премерим каква е тежестта на първата гъба. Сега ще ви покажа какво е развитието от последния ни видеоклип. На места има, където не се хвана изобщо мицела, но го отчитам на това, че грешката беше изцяло наша. Но на места има, където много добре се е хванал мицела. И ето тук виждате, тук долу има една скрита гъбка. Ето там. Тук насам има гъбки. Ето сигурно ги виждате. Там има гъби. Тук има едничка. Сега ще ви покажа навсякъде. По принцип го дават около от 500 грама норма на квадратен метър. Може и до 2 кг, нали, да се подобри по-нататък да се изкарват, но 500 грама на квадратен метър са добре. Има неща, които отчитаме като грешки, които допускахме при самото отглеждане на гъбите, но в крайна сметка гъби има и гъби поникнаха. Така че края на годината, когато дойде време отново да се насаждат, ще изчистим абсолютно всички грешки, за да може да имаме повече гъби. Ето, сега отрязваме първите гъбки. Татко ги отрязва и сега ще ги сложи на кантара. Да видим колко тежат. Защо отчита 0 грама? Ето първите гъбки. Сега ще ги притеглим колко тежат. 3 гъбки, 28 грама. Я да видим тази колко тежи едната само. Едната е 14 грама. Като има и по-големи, и по-малки гъби. По-нататък ще ви покажа и другите. Ето тук. Тая гъба е 20 грама. Ето тук има още гъбки. И татко реже останалите. Ето следващата гъбка, 28 грама. Отиваме да вземем следващите гъби. Ето още гъби. Ето татко тук реже още гъби. Ето първите гъби, 254 грама.